Здравейте, ние сме от отдел финанси. Днешната тема, която ще разгледаме, е как да управляваме бюджета за качествени услуги. Основата на доброто бюджетиране е ясно разбираемо за целите на бизнеса и приоритетите на инвестициите. Първата стъпка е да се изясни какви услуги трябва да бъдат приоритетни и какви ресурси ще са необходими, за да се осигури стабилност и качество. Това включва определяне на бюджета за различни елементи като техническа поддръжка, маркетинг, персонал и инфраструктура. Ако интернет компанията реши да инвестира в нови сървъри или в модерни технологии като 5G, това ще изисква значителен бюджет, но ще осигури по-добра услуга на клиентите. Ефективното управление на разходите е толкова важно, колкото инвестирането в нови технологии. Използването на стратегии за оптимизация, като автоматизация на процесите, внедряване на системи за мониторинг и анализ на данни, може да намали разходите и да увеличи ефективността. Важно е да се следи за ненужни разходи и да се прилагат решения, които водят до спестяване. Всеки бизнес трябва да има резервен фонд за непредвидени обстоятелства. Възможността за бързо и ефективно реагиране на непредвидени ситуации, като например внезапни ремонти и нужда от спешна промяна на оборудване, е важен елемент от бюджета. Когато стартирате нов проект или обновявате инфраструктурата, е добре да се включват от 5 до 10% от бюджета като резерв за покриване на неочаквани разходи.